Да видим как той ще успее да стикова комуникацията с защитниците пред себе си, но прави впечатление именно между тях на комбинация в първия сблъсък на двата тима. Се стигна до спечелената дуспа в последствие, отбелязана за 2-0. Сега отнета топка Текпетей в наказателното поле показва завидна скорост. Ударът на Текпетей обаче е блокиран от младия страж на Динамо Минск. Двобоят реванш към този момент са в полза на българския представител. Надали има футболист по терена в бяло, който може да спре скоростта на Бернар Текпетей. Близост около сблъсъка с Лудогорец. Сега удари ново спасяване. Възможно за добавка. Топката преминава в страни от вратата. Рик Джонатан се оказа футболиста в перфектна позиция, от която да стреля. Претендира, че не бил избут на Рик Джонатан. Удар по земя с солидна сила от Руан Круз. Не успя похода на Динамо към върха в Беларус. Сега опасно подаване. Топката Овадяна ще се стигне до удар. Спасяване на Бонман в гредата. И Лудогорец тук оцелява. Ето го първия критичен момент. И първото доказателство за високата футболна класа на Хендрик Бонман. Огромна дупка в наказателното поле Зейна при отбитата топка. Абсолютно нито един футболист в зелено. Бонман заслужава огромни аплодисменти за наместа си. Сега обаче още една възможност и още едно спасяване на немския страж. Мелниченко. Опасността пред вратата на Лудогорец продължава. Чак сега топката излиза в ъглов удар. Всъщност, спрямо реакциите на футболистите на Динамо ще последва удар от вратата. Прекрасна игра на Стивън Алфред, друг играч в бял, който днес до миналата кампания беше част от елита на Унгария. През този сезон ще бъде част от втората дивизия. Сега грешка. Руан Круз открадна топката. Текпетей. Тодор Неделев. Това изглежда опасно. Неделев може да стреля. Залъгва обаче свой опонент. Рик Джонатан изпусна сякаш момента на футболиста на Лудогорец към десния фланг на атаката на Динамо. Сетко елегантно към Мелниченко. Това изглежда много опасно и топката попада в мрежата на Лудогорец. Ето, че първото попадение в този матч пада изцяло по вкуса на Вадим Скрипченко и отборът на Динамо Минск. Иван Бахар, един от козовете, един от новите футболисти на беларусите, на непретенциозни отбори в Европа, излиза отново наяве. Как се стигна до попадението? Антон Недялков остана под топката. Павел Сетко след това много елегантно, много умело успя да изведе Мелниченко, който абсолютно същият е залогът за беларуският шампион. Стигане до третия кръг означава и групова фаза. Ето, че още една възможност е пропусната от футболистите на Вадим Скрипченко и сякаш логично идват нервните изблици от Хендрик Бонман към подредбата на играчите пред него. Някой път от началото на сезона облича зелената фланелка, след като получи малко по-дълга почивка. Сега изпълнение на Рик Джонатан в началните секунди. Спасяване. Да се надяваме, че през второто полувреме тези бележки са взети от треньорския щаб. Включването на Недялков. Добро подаване. Пас към Квадводуа. Той пропусна топката за Бернар Текпетей. Сполучливо изградено нападение в зелено от лявата зона на атаката. Твърде ограничени бяха включвани. Текпетей с засилка. Много силен изстрел. Коварен рикошет и недобра намеса от Фьодор Лапухов. Лудогорец близо до изравнителното и на топовния изстрел на Бернар Текпетей. Имаше рикошет. Съзнателно футболист на Динамо се опита да изчисти топката. Подаване надясно. Павел Сетко с дълга топка. Тя е върната обаче в наказателното поле. Отново жизненно важна намеса на Хендрик Бонман. Кайо Видал, докато ние отново наблюдаваме ситуацията, открила се пред Педро Игор.
на границата на вратарското поле между двама футболисти за Динамо Минск. Силно изритване към Стивън Алфред. Чочев играе с глава, но не точно. Хендрик Бонман или Стивън Алфред. Хендрик Бонман стига до тази топка. Искат дуспа футболистите на Динамо Минск. Но и от повторението ще стане ясно, че дебютантът за Лудогорец успя да изпревари своя опонент. И дори с цената на подобно тежко единоборство да не загуби топката. Финален съдийски сигнал